За хората, които мразят тъмните, дълги депресарски зимни вечери, искам да ви кажа нещо положително. На датата 16 февруари продължителността на деня ще бъде толкова дълга, колкото е била през последния ден от лятното часово време. Тоест на 25 октомври 2025 година, съботата преди да въртнем часовниковите стрелки с един час назад, продължителността на деня е била 10 часа и 36 минути, точно толкова, колкото ще бъде на 16 февруари. И тогава феновете на летния сезон, като мен, биха питали логичния въпрос: а добре де, защо не върткаме часовниковите стрелки с един час напред тогава на 16 февруари, а трябва да чакаме още месец и половина до последния уикенд на март, за да преминем към лятното часово време? Също се оказва, че тази тема е доста по-сложна, отколкото очаквах, и отговорът е доста по-нееднозначен, тъй като тук се намесва наука, астрономически явления, както и предпочитанията на различните държави да бъдат в определена часова зона, да изберат дали да бъдат постоянно на лятно или постоянно на зимно часово време, или да свичват между двете. Ако си спомняте, даже и преди няколко години Европейския съюз повдигна темата дали да свичнем изцяло към зимното или към лятното часово време, или само някои държави да преминат към едното или към другото. Освен това, не знам дали знаете, но Съединените щати примерно по различно време преминават към лятното и към зимното часово време. А пък голяма част от държавите в света изобщо не сменят часовниковите стрелки напред или назад. Както виждате, само като споменах, че между държавите има различни предпочитания относно часовите зони и времена, а все пак живеем в глобален свят, в който има една постоянна координация, постоянна връзка между държавите. Сега е време да ви майндбълна и с астрономическите факти. Изгревът на 25 октомври е по-рано, отколкото е изгревът на 16 февруари, въпреки че дните са с еднаква продължителност на часовете. Предполагам, че знаете, след зимното слънцестоене дните започват да нарастват, както е в момента в този сезон, а пък след лятното слънцестоене те започват да намаляват. Обаче се оказва, че растенето и намаляването на дните не се случва симетрично около обяд. И затова може да имате 2 дни от различни сезони, които имат едно и също количество светлина, но различно време на изгревите и на залезите. Това се дължи и на наклона на земната ос, както и на неравномерното движение на планетата ни около Слънцето. Тя се движи около елиптична орбита. И това има голямо значение за нашия отговор защо не въртиме часовниковите стрелки сега. Защото ако сега ги завъртим, от 7.22, когато ще бъде на 16 февруари изгрева, ще стане в 8.22. Скандинавските и северните държави всъщност имат проблем с това да свичнат в този момент към лятното часово време, тъй като сутрините ще бъдат тъмни до доста по-късно. Както виждате, темата е доста по-сложена от очакваното, но аз лично съм фен на лятното часово време и затова бих гласувал за това България да бъде в лятното часово време целогодишно.